Здравейте! Тази седмица ни напусна голямата българска актриса Татьяна Лолова. Ще я помним с многобройните и театрални и кинопревъплъщения, сред които ролите и във филмите Топло, Опасен чар, Сиромашко лято, Щурец в ухото и много други. Сбогувахме се с обичаната актриса на поклонение в сатиричния театър, където тя играе почти през целия си живот. Стотици близки, колеги и почитатели поднесоха цвете за Таня, а Съюзът на артистите и присъди наградата Икар за изключителен принос към театъра. В памет на Татьяна Лолова си припомняме нейният прочит на Вазовото стихотворение «Българският език», част от кампанията «Препрочитаме Вазов». Език свещен на моите деди, език на мъки стонове вековни, език на тая, дето ни роди за радост, не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не ругай, кой те пожали от хулигатки, слушал ли се е някой досега в мелодията на звуците ти сладки? Разбрали някой колко сила, мощ се кри в речта ти гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразитост жива? Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални, и чуждите и нашите в хор отрекоха те. О, език страдални, не си можал да въплатиш в теб страданията на творческата мисъл, и не за песен геният и слеп, за глух братве ще само бил орисъл. Тъй слушам се, откак съм на света, сето и ругателство ужасно модно, сето е отзив ниска клевета, що слетя всичко мило нам и родно. Ох, аз ще взема черния ти срам и той ще стане моето вдъхновение, и в светли звукове ще те предам на идещото бъдно поколение. Ох, аз ще те обриша от кълта и в твоя чисти и бляск ще те покажа. И с удара на твоята красота аз хулниците твои ще накажа.